Когато създавахме фондация Българска памет преди 11 години, идеята беше да покажем силата на националния дух. Там, където силите на държавата не достигат, е редно ние да покажем, че сме държавата, заяви в предаването темите председателят на фондацията доктор Милен Врабевски. Като емблема за дейността й, той отличи семинарите за европейска интеграция на диаспората, които се провеждат два пъти в годината във Варна с деца от 6-7 държави. Тези деца са много щастливи, защото много малко им трябва да им се обърне внимание, да им се покаже посока за кариерно развитие, да им помогнеш да се обучават по-ефективно, да видят, че имат бъдеще в България, да усетят, че всъщност любовта към родината е една предиспозиция за успех, връща вярата в собствените възможности. Човек, който вярва в себе си, иска да допринесе за хората около себе си, той е успешен индивид при всички положения. Ето на това се опитаме да ги научим. Никога не губя време и енергия в негативизъм. Концентриран съм в това, което мога да направя. Не гледам какво прави Агенцията за българите в чужбина, не съм техен съдник, каза председателят на фондация Българска памет. Правя всичко възможно България да изглежда една атрактивна дестинация за хора, които биха могли да са компенсаторен механизъм за този brain drain, който имаме непрекъснато. До кога ще се чудим какво да правим с този brain drain? Или има две основни мерки. Увеличаваме раждаемостта и вземаме българи от диаспората, живеещи извън границите на България, по независещи от тях причини. Защо да не ги привличаме насам? С филипинци ли да заменим липсващите работни места или липсата на кадри на нашия трудов пазар? Нека да бъдем рационални в името на запазването на националната чест. Необходима е обществена енергия, която да е концентрирана чрез няколко обединяващи национални идеи. Така ще вървим напред, убеден е Милен Врабевски. Това може да стане с някои идеи, които да обединяват мисленето на хората, любими техни теми, като светлия празник 24 май, например, защо кирилицата не се нарича българската азбука в европейските структури. За пореден път подемам тази инициатива. Много се надявам властимащите да ме чуят и да разберат колко е важно това за връщане на вярата в този народ. Човек, който вярва в себе си, е успешен индивид. И без да прекалявам с пожеланията, чисто рационално погледнато, ако успеем да върнем вярата в хората, те ще имат една добра предиспозиция за трамплин, за отскок, за голяма крачка напред. Вярвайки в себе си и стремейки се да бъдат хора, те ще се научат да добавят стойност към живота на останалите, оттам ще се научат да живеят с мисия и ето ти прогресиращо общество.